Храна. Взела съм. Ама какво ще има храната ми с горивото на колата? Горивото е храната на колата, ма. Ще я нахраним с кюфтите и кебабчета и готово. Дали ще стане? 100%. Направо. Ой, майко, трябва някаква гарнитура, ма. Те едва влизат. Лютиничка няма ли, ма? Има. Кирюке, какво правиш, ма? За кой даваш хляб, ма? Малко въглехидрат, ма, майко. Като въглехидрат, ма? Това е кола, ма. Какво значение има, че е кола? Ти знаеш колко е гадно да ядеш без хляб. Това не го пожелаваме най-големия си враг. Не става, майко! Защо не става? Аз ще кажа за кой не става, Кирюке. То сега с този хляб, де ти дали на колата и прицедна. Трябва да даде малко водичка. Пълин. Instalaste, Tônia! Какво става тук, бе? Пурта, хубаво дойдох на почивка. Те 3 дена не се спряха с тази музика. Срам нямат ли, бе? Възрастни хора имат тук. Айде, Starbucks, Tônia! Марука, така като ти гледам, май по-хубав не се виждаш. За дето си направи веждате ли? Не, за дето не ти виждам мусорта. Мерсинечо, и аз тебе най-така да обичам, като та няма. Мерси. Искаш ли я та бацна? Не, И аз не ви. това не всякакви неща съм очаквала от тебе, ама не и че ще се досвидят 3 лева за оли пулс. Так ще дам 3 лева за храна, ма ти добре ли си? А сега колко дали за този боб? 6. Има цяла тенджура. Щяхме да едем на корем и то каквото си поискаме. Блок маса. Блок маса, знаеш ли какво е? Спаска, казах ти, няма да им пълня кушите повече. Не стига, че 5 лева за нощувка съм дал, ми сега и за храна ще им давам отдел. Айде! Боба след малко е готов да ти слагам. Не, мерси. Нито аз, нито Георги ядем боб. Еми, аз ще мърмареци тогава. Имаме какво да ядем, не се притеснявай. Преди какво ти искай? Ама, Коля, това време привет бягва, знаеш. Ядова, това бъда да бег. Да сме глупи. Ой, Зюка, какво става, бе? Ние сме това не пива, бе. Какво пиене? Няма да се напият вече. Не знам, шефе. За пръв път виждам такова пиене. Който пица взел. За съжаление стана късно и трябва да затварям. Стига, бе! Чакам от сутринта, бе! Айде! Лека нощ! И къде спама? На терасата спах, Иване. Защо, ма? Защото се задушавам в стаята. Спаскай, като си проста и като си забравя, че съм сложил климатик, който да си пустиш и да ти обажда, на водерасти ще ми спиш.